Здравейте! Малко се вълнувам, защото имам честа тази вечер да ви прочета една от прекрасните книжки на младата авторка, илюстратор и собственик на издателство Давид, Евгения Войнова. От сърце благодаря за тази възможност да ви запозная с книжката «100 жаби». 100 жаби имаше край платото, с тях беше по-зелено лятото. По цял ден скачаха и пееха, мухи ловях и щурееха. Една от тях не бе щастлива. Мечтаеше да е красива. Поставила си беше цел да стане жабешки модел. И вместо да се забавлява, жаботите да впечатлява, да бъде център на внимание с невиждано очарование. Реши да посети фризьора, така постъпват всички хора, с шумно квакане отиде, да може всеки да я види. Илюстрациите са много красиви, цветни и весели. В салона с ведро добър ден посрещна я мусю Елен. Той беше истински артист, известен и прочут стилист. Приветствам ви, госпожо Жаба. Тук, дето си изкарвам хляба. Ще ви направя топ прическа. Последна мода е от днеска. Мечтая си, мусю Елен, да сътворите чудо с мен, да стана аз неотразима, единствена, неповторима. Фризьорът жабата пое и само след минута-две косата и свинес разреса. Родена беше за принцеса. За час Елената с много чувство направи истинско изкуство. Използва цяла цветна гама в прическата на тази дама. Запляска жабата с ръце, стоптящо от възторг сърце. Доволна и щастлива беше, наперено сега стоеше. С модерната прическа, важна, нарами своята чанта плажна и скокна бързо и кокетно към плажа с блатото приветно. Там бяха нейните приятели, 99 почитатели. Зачака да я забележат и всичко друго да зарежат, да видят как е нагласена, накъдрена и изрусена. Приглади си косата гъста, направи лека чупка в кръста, избански нов очист сатен започна да си бира тен. Но изведнъж зад хръсталака дочу как нещо тихо трака. Сами очите й отворени превърнаха се в ококорени. Над нея гордо извисени, червени дълги спотаени, два толкова познати крака подготвяха се за атака. Преглътна жабата и каза: сега наистина загазих. И хоп с жабешко движение намери своето спасение. След скока, мощен във водата, заплува бързо като вятър и под папура отстрани почти без дъх се настани. Притихна жабата, застина. Когато щъркелът отмина, едва успя да се опомни и за прическата си спомни. Излезе бавно от водата, съвсем намокрена горката. В косата й се бяха скрили 2-3 прекрасни водни лилии. На следващия ден реши с нещо да се утеши. И с този дух непримирим си науми да има грим. Усмихната и вдъхновена, заскача свежа и зелена към друг салон за красота да сбъдне своята мечта. Една калинка я посрещна, гримьорка млада и успешна. Бе дребна, пъргава, бъбрива и много, много талантлива. Харесаха се мигом двете. Седнете и се отпуснете, кажете как да ви помогна. До сълзи жабата се трогна. Колко ще ми бъде мило да имам сенки и червило, събрани в чудно съчетание, да стана като от списание. Забърза малката калинка, взе руш,
с цвят на боровинка и сенки сини или лави и гланц на устните добави. Накрая сложи мигли черни, извити дълги и модерни. Запърха жабата с тях. Ах, колко бе красива! Така гримирана изцяло, получи кръгло огледало и щом видя се в миг изквака, кръстоса гордо двата крака. Преливаща от красота, нацупи глупава уста. Сега ще ида пак на плажа, гримирана да се покаже. Там бяха нейните приятели, 99 почитатели. Но в миг небето притъмня, засвятка после загърмя, започна силно да вали и планът й се провали. Опита се да се покаже, преди гримът да се размаже, но стана мокра, вир вода, горката жаба за беда. Посърна милата, прибра се и в леглото озова се. Ще пробва утре трети тур. Да се стопия с маникюр. Отиде в къщата на Лиска, известната маникюристка, и след минути подпреброени, с безброй шишенца подредени, започна този опит тур да има жаба маникюр. Взе Лиска бляскав златен лак. Повтори го. И пак. И пак. И с ръцете си чевръсти лакира жабешките пръсти. И за да стане по-специално, и хрумна нещо гениално. Към маникюра с цвят на пламък да сложи пръстен, сценен камък. Пак крейна жабешка усмивка. Не е ли истинска щастливка? Сега готова без дори. Бе дори света с лак да покори. Вървеше гордо и напето, разперила в страни ръцете. Този път ще се покаже, лакирана и с пръстен даже. И скоро стъпила на плажа, огледа бързичко пейзажа. Реши набрежно да помаха на всички, дето я видяха. Там бяха нейните приятели, 99 почитатели. Но както махаше сърцато и свръкна пръстенът от злато, изчезна, някъде се скри и цял том пясък го покри. Започна жабата да рови, напред, назад и дупки нови, все по-усилено копаеше. Къде да търси, тя не знаеше. И паниката се проточи. Накрая пръстенът изкочи. За маникюра си обаче готова бе да се разплаче. По пръстите зелени с пясък, златисти точки с нежен блясък, напомняха за лака нов, с тъга и с мъничко любов. Сълза в окото й проблясна и нейната мечта угасна. Над блатото се спусна мрак и тя въздъхна тъжно. Квак! Остана в тъмното замислена. Защо се прави неизмислена? Макар зелена, смешна, слаба, тя всъщност е чудесна жаба. В очичките й стана влажно. Да си красив, дали е важно? Заспа объркана и свита със своята тъга завита. На изгрев нещо я събуди. 99 луди, крещящи, квакащи жабока подскачаха в една посока към нея, за да я прегърнат, в игрите свои да я върнат, за да започнат от начало, като едно дружно цяло. След миг зелената компания, без грим излишни колебания, започна да се забавлява, над блатото да вдига врява. Доволна жабата сияеше, с приятелите си играеше, почувства се така красива, съвсем по-жабешки щастлива. Май няма по-чудесен грим от това да си необходим. Полегна на едно листо. Жабоците пак бяха 100. Прекрасна книжка, лека нощ!